багера ли я лови? Здравейте, твичери! Започват най-яките епизоди в канала. Може би повечето от вас се абонирали заради тях. Ще ловим пастърви. Започваме долу в канала. След това обикаляме абсолютно всички градски реки пичо. Надявам се това видео да стане епично. Бати рибата, брато! Никога не се знае какво случва, влезем ли в тези канали. Пожелайте ни успех! Пускаме се в Urban Street Fishing. Нещо, което ми е най-много на сърце и душа. Неприродните пейзажи. Еми ловенето в градски условия на риби. Няма по-яко нещо от това да ловиш риби там, където другите не ловят жаби. Ще има малко история за тези реки, общо взето ще бъде адски интересно. Ай, почваме ги! Никакво присъствие на риби, не знам студено ли е на какво. Това е топ вира, а няма следа от риба. Откачи се. Първата рибка, хора, беше много малка балканка. Беше ударена на това меторче златисто, което ми стана любимото при мамче. Сега ще пробвам пак да измъкна някоя друга. Щом има една, трябва да има още. Не видяхме, че са активни, ако не друго. Воблерчето държи в течение, има и самостоятелна игра и е мъничко и е подходящо за всякакъв размер рибки. Заради това стартирам с него. Пичвам го почти на място в течението и го свалям възможно най-долу, в долния слой. Видях рибката как удари. Току-що, хора, изкарах една голяма пастърва за реката от дупката. Сега ще се пробвам да я хвана. Ще сложа единична, защото беше много капризната. Дано не ме е видяла, защото ако ме е видяла няма да удари. Иначе оттам и го изтичам. Ей, не, стана голям прас. Тук няма как да използвам зъби, защото това е може би най-замърсената река в София. От тук се изтичат фекалните води на три квартала. Сега слагаме максимално доближаващ се цвят на туалетна хартия. Чукнем. Хора, хванах голяма риба. Не знам дали ще изкараме, обаче, защото се оплетя много лошо в едни водорасли тук. А, това е американка, хора. Много красиво американче, много красиво американче с доста прилични размери. Воблерчето държи в течение и доста добре го хвана. Хора, рибата беше пошторяла. Последваме от края на вира. До е тука в бърза, я направо полудя, е тука скача, е така зад воблера. Воблера излизаше отгоре по едно време, понеже съм от по-високо. Тя го преследваше и скача, беше като освирепяла тая американка. Помислих я за балканка, яко се оплете, но се хвана. Ако се чуете как и откъде идват тези риби и защо никога не свършват, а винаги ги има, въпреки че тука ги излавят масово. И не знам как ги ядат в тия лайна, но факт, че ги ядат отгоре. От резиденцията съм чувал от хора, които са по поддръжката на някакви обекти в резиденцията, че има огромни няколко вира вътре с балканки и американки по 5-6 кг. Преди 60 години е било река. Съм на 62. Да. Сещи се. Горе където беше Боянската резиденция. Там имаше риварник. Да. Много голям хубав риварник. И оттам като прелее водата и изкара рибете, такива. И те се тръгнат надолу и почва да растат. Да. Тук имаше много, ние с братовчети сме ловили много, е така, с ръце. Ма пастърви? Всеки ти, да. Пастърви, главни пастърви. А сега дали има горе пак такива? А сега нагоре, над Бояна, също има пастърви. Нали? Зад оградата на резиденцията се вижда. Има? Два даже. Нали? Ама там няма влизане. Ако някой има връзки в резиденцията, нека ми пише долу в коментарите и да ме вкара вътре да направим риблов в резиденцията. Това ще е епик завършик на канала. От този вир винаги изтичат риби. Излавят се и след това отново пак изтичат отгоре. Слагали са мрежа, но рибите пак успяват да си намерят път и да избягат. По-дребни не изпадат вече големи, каквито са изпадали в миналото, преди 10 години. Тук, в този канал, е имало риби по 7-8 кг. Наистина уникално, уникално. Видяхте това американче, то ни даде старт на стрит фишинг риболова. Сега ще обиколим поне още 3-4 реки, така че не пропускате нито секунда от това видео. Ай, продължаваме! Беше клон. Явно тая е изплашила всички други рибки.
Тук що имаше още един брутален удар на същата риба, направо ми върза воблера на флонга като удари. Продължаваме. Тук в този вир явно има, обаче са доста мудни и трябва да се постараем малко от малко. Ползвам това златисто воблерче, защото името му е Аки. Перфектно за тази река. Аки Ривър. Наистина ли има тук сърва? Е, не, на ушки. Има. Ето. Ех, откачи се. Да, има. На блесничка? Не, на воблер. Воблерче? Да. Той мисля, че на блесна пърляше малко по-нагоре. Има, има. Супер. О, батко, е бати рибата, врато. Майко, е бати рибата, вратле, тук никой никога не е ловил. Е бати американката, копеле. Е бати рибата, врато. На метеорът. Страшен кеф. Е, страшен кеф, брат. Хванахме много едра балканка за реката на място, където дори не се подозира, че има риби. Сега отиваме натам. Никога не правете това, деца, защото ако дойде водата, ще ви прати направо под НДК. Тук в тази река не се гази, само отгоре се стои. Никога не слизайте долу, защото вална ли дъжд горе на Витоша, няма да го видите и ще ви отвее и ще ви удави. Не правете това вкъщи. Това ми е схемата с метеорите. От всички примамки, които имам, само метеорите могат да порят е това течение. Всички други ги изплюва и не могат да минат през него. Метеора е много тежък, пробива го и туичва в това течение. Смених оранжевия, понеже оранжевия ми чукна, след това минах 5-6 пъти, не искаше да повтори и сложих сребристия и веднага ме зе. Когато видят нещо различно, вече първото като са го усетили като измама, второто удря директ. Като смените цвета, доста често се случва да удря директно, както стана при мен. Сега продължавам. Още един брутален удар, обаче се откачи. Много се откачат тия заради бързото течение. Иначе рибата беше мега добра. Ето, хванах я! Ей, това по него видях. Как изпляска, мега добра риба. Може би ще отплава още аванса. Беше се скрила там зад кашона. Надолу обаче има още такива улеи, така че ще бъде доста интересен. Има, има. Моля? Не, не се яде, как се яде? Някъде ми е изпаднала кутията с примамките с метеора, може би като смених от златистия на сребристия. Обаче къде? Сега те първа ще гледам. Дали тука го смених или малко по-натам? Сега ще видим. Не, тука съм сигурен, че огледа. Няма до никъде. Лошото е, че почне да вали и да духа. И може, ако завали на Витоша силно, може да качи нивото на водата и да отвее кутия с 20 няколко воблера. Топ цветове. Има такива, където ги няма. Бели хъмбеци, бели пойнтерчета, бял тролтюн. Въобще е такива цветове, където никъде ги няма. И ще ме е много яд. Марто е човека, който по принцип ми намира нещата, там му звъннах на него, знаех, че ми донесе късмет и си намерих кутията. Както видяхте, в нея има безценни работи. А вие какво правите? Почистване на реката? Ево, ево. Къде е? Дай да я видя, няма да я взимам. Дай да я видя. Попчета малки има от клопата. Да, я дай да ги видя, айде да видя какви са тия попчета, да не са пастърви. Няма, те в този цимент са умрели. Чистат, добре е, че чистат хората. Въпреки чистенето ковнахме една дребна рибка, ето я тука, хоп, хоп, сладко избяга. Еха, къде влезнахте? То там имаше риби, бе. Къде, бе? Бе, тука. Да, чай да го снимам. А, това се задира насекъде, а? Багера ли я уби? Ето, видиш я. Къде? Мъжка. Мъжки екземпляр. Ма то умрел преди една година. Не, току-що. Верно ли? Почина от инфаркт. Ма къде го такова? Това с багера ли го сгазихте? С багера видиш, че я натъковахме лекичко. Не преди една година, бе. Душния да видиш, че пресна, не видиш. Пресна, вик, пресна. Къде я пана?
Дай 20 кинти ще дам. Да, бе, ще ти дам 50. Ако беше жива да ти дам да я върна, ама така. Да, бе, тази си я дебет и утли си я дома, децата няма кой ядат. Па тука, знаеш, тука само туалетна хартия има, бе. Те ядат. Нищо, нека да ядат. Те ядат туалетна хартия, използвам. Дома и това няма. Ето. Ти ще ми израт ушите на мен. Ще те ядат. Пастървата не обича да чиста вода. Е, па тука чисто ли е според те? Отгоре, отсекъде идват. Що е жива тогава? Що е? Е, па защото е, защото е планинска. Е, иди нагоре. Иди нагоре под резиденцията. Иди нагоре президенцията, ще ти покажа му една и туалетна хартия. Пу, слайна и туалетна значи, хартия. Значи, заради това е толкова вкусна вила. Тия. И заради това е толкова вкусна вила. Сигурно да, мога да има такова вкусна перилни препарати. На целото Павлово врат и на отгоре от резиденцията всичките лайна са от тая река. Иди нагоре да видиш лукувировете, е така е с туалетна хартия. Да, ма, и може да си видиш тръбите. Ако нема кислород, тази риба няма вирее. Е, той има кислород, защото е планинска река, ама те първат ги лайна, нали се сещаш? Е, ама ако е концентриран праха и о, другите по пути, река нема канализация. Ще умре. А, е, да бе, ще умре, тя е планинска чиста. Индийците от Ганг пият вода, къде серат 1 милиард хора. Ние тук за една се умрия. Ви ние, викаш, няма да излъг. Не им познат ги ядежа преди години, не. Фана неква болест, една година 39 температура. Някакви хапчета от Дубай си взима да се оправят. Миналия път чистеха, сега чистеха, бе, поне е хубаво, че чистят. Наистина ева на столична община, че чисти. Сега вече от нас зависи дали ще го опазим това почистене. Защото, както казва човека, щом чистят два пъти годишно, изобщо не си личи, че са чисти. Реката се ползва за кофа, за букук, както казва Китодар още от едно време и това явно, че не се е променил. Видях в една багериска група как същите хора са сгазили докато чистят още балканки, даже не са ги сгазили, ами са ги били с лопата, което е направо пократително, а ние се чудиме тук как да опазим рибите и как да зарибяваме. Но след тази негативна новина се свързаха с мен от реките на София, които се опитват да направят нещо за градската култура тук в София на лов. Може сега ще се срещнем с момчето да ни обясни точно каква е идеята и как мога да помогна аз и как може да помогнете вие евентуално. Сега ще ни разкажат малко повече за този проект, който се надяваме скоро да се осъществи. Здрасти! Добре, кажи сега каква ти е идеята за цялото това нещо и за Лъвов мост като цяло. Идеята за цялото нещо е, че всички знаем софийските реки на какво приличат. И това, че са мръсни, че по никакъв начин не се използват, няма зеленина в тях. Те са едни съоръжения, останали още от Байтошово време, непипнати, които имат потенциала с доста работа да се променят и да са по-добри за града. Най-малкото да са по-чисти, да са по-зелени, а в бъдеще да бъдат и широко достъпни за хората. И сега конкретното предложение, което имаме с организацията на реките на града, е да превърнем Лъвов мост в един, би го нарекал площад, но то не е точно площад. То е по-скоро нещо като събитийно пространство, където когато времето е хубаво, както днес и няма опасности от валежи, да могат да слизат хора и да се провеждат събития, така че да се обърне повече внимание на цялостното решение за реките ни. Та тук ще има едно стълбище. Да, добре. От другата страна на Лъвов мост на същата стена е предвидено още едно такова стълбище. Да. И пред самия мост долу, където е издатинката. Да. Когато правим фестивалите, слагаме сцена. Та сме планирали една перманентна сцена, за да може, когато е безопасно, като днешния ден, виж колко е хубаво времето, няма едно облаче, долу да може да се правят събития, без да трябва да се строят всеки път стълбища, всеки път да строиш сцена, пък да я махаш, пък да се страхуваш, че ръката ще отнесе. И стълбищата са на понтонен принцип, така че когато приижда ръката, това те първо трябва да се изясни точно как ще работи, но когато приижда ръката, те няма да имат съприкосновение с нея, защото тя не идва до края на коритото, а малко по-ниско. Може да видиш, че там стената е доста по-ниска, отколкото тук. И така, това е плана, доста е смело начинание, което ние сами с нашата организация не можем да го измислим. Трябва ни помощ и точно затова кандидатствахме за този проект, който самата община ще изпълни с техните експерти по различните звена. Но основната идея, човече, е да се обърне наистина внимание тук да, на тия места, защото иначе те ще седат е така и за нашите деца и внуци няма да имат никаква полза. Това се измита. След това се измива. Това е плана. Ние миналата година и по-миналата направихме едни фестивали, но това да правиш фестивал тук изисква страшно много работа.
Това са едни строежи на стълбища всеки път. Едно съобразяване с времето. Ти планираш фестивал, каниш хората, обаче след това времето се променя и се оказва, че всъщност трябва да отложиш фестивала с една седмица. Докато ако имаш едни перманентни конструкции, като тези стълбища, които предлагаме в проекта, това би позволило да сме много по-гъвкави с това пространство. И когато времето го позволява, когато е напълно безопасно за хората, те да могат да слязат долу. И проектът предвижда единствено Лъвов мост да се облагороди и да се отключи за хората, тъй като пространството е сравнително малко и е сравнително лесно за поддръжка, да се почиства от покуците и от мръсотията, която реката влачи със себе си, когато прииждва. Това са не знам колко квадратни метра, но не е много голямо публично пространство, така че общината би могла да поеме ангажимента, вярвам. А вие сте говорили с тях? Да. Става въпрос, че водите преговори постоянно, не е просто нарисувано нещо на картинка. Абсолютно. Вие си действате по въпроса. Абсолютно. Даже общината подкрепя доста активно инициативата. Търсят се правилните решения как нещата могат да се случат с Софийските реки, защото изобщо не е лесен проблема за решаване. Той е много комплексен, но това да се направи ранно предупредителна система, която има сензори в целия водосборен район на реките, който е огромен, Люлин планина, Витоша, Владая. Значи, тук може да грее слънце, обаче във Владая, ако завали един здрав дъжд, тук за минути мястото става вече съвсем различно. Добре, т.е. тези реки си опасни. Тя докъде стига водата? Ти тук си я виждал. Реките са изключително опасни и точно за това трябва да се подхожда много внимателно с тях. Аз даже тази сутрин съм гледал 15 минути Flash Flood Monster клипчета. Те е така просто. Сутрин понякога обичам така да се опреснявам всъщност с какво си имаме работа. Проблема изобщо не е лек за решаване и е градоустройствен, но града продължава да расте. Все повече хора идват да живеят в София. И ние ако не обърнем внимание на природата си и как се грижиме за тези пространства, те няма да стават по-добре. Така че трябва да се започне от някъде и точно това се опитваме да направим. И изобщо не е лесно, даже е доста страшно, особено тия клипчета, някой ако си ги пусне да види стихията на водата каква е, ще разбере. Но с правилната координация между институции, най-вече с енергия и желание, могат тези пространства да бъдат много по-добри. Най-малкото може да има повече природа в тях, части от тях могат да се отключват за хора, когато е безопасно, пак повтарям. И така, това е просто един смел опит да тестваме, да изпробваме и да видим как можем да продължим. Добре, да. А откъде е това желание, примерно в тебе, в колегите ти да облагородите това място? Ами, човече, или да стартирате нещо такова? Човече, то е някакси обща, не обща култура, ми едно такова чувство, на което предполагам, че всеки един го има, включително и ти, като видиш тази мизерия покрай нас, да искаш да направиш нещо по въпроса. Ние се учим в движение, изобщо нямаме абсолютно всички отговори, обаче имаме ентусиазъм да направим нещо. И намираме все повече хора, които имат знания как това може да се подобри. Главният архитект, например, подкрепи инициативата. Той има разни идеи за ранно предупредителни системи, за евакуации, за разни такива по-градоустройствени и комплексни неща, които трябва да се направят. Та събираме се, всяко едно нещо има решение. Хората изпращат до Марс ракети, които се връщат и кацат някъде в морето на малка платформа. Ние все трябва да успеем да ги подобрим тия пространства. Не знам какъв ще е крайният резултат. Това, което аз бих искал да видя един ден, е едни зелени реки, в които плува риба, както когато бях малък, тук се навеждах от моста над Владайска река и долу плуваха риба. Водата беше бистра. Та просто така с един детски ентусиазъм и много внимание обаче подхождаме към проблема и вярваме, че ще се получи нещо по-добро от което е в момента. Да, това е което гледам и аз по другите европейски държави в центъра на града. Буквално хората използват това пространство за разходки, дори за риболов. Масово за риболов. Там стрит фишинг културата е много развита, докато при нас това
не се получава именно заради мизерията, която е в реките, а и това, което казваш ти, че са опасни. Аз това винаги съм повтарял в клиповете на моите последователи, защото гледат, че ловя по тези реки и слизат, но не предвиждат това, което ти каза, времето, и буквално тази река може да ги отнесе. Абсолютно. Това абсолютно може да се случи и трябва да се внимава, но има решения как да се използват тези пространства. Както ние сега с теб сме тук, но би могло да се измисли по-хитро и тези пространства, поне малки части от тях да могат да се използват по един или друг начин. Каква ти е идеята? Как мога да помогна аз? Как мога да помогнат моите последователи това нещо да се осъществи? Ами, вижте сега, има в момента един конкурс, който мисля, че до 15 март трае. Той се казва София избира, където има различни проекти, има и други хубави проекти за София, зелени, където всеки един софиянец може да гласува. Единствено трябва да си е пуснал локацията на телефона и там може да подаде гласа си за проект Речен площад Лъвов мост, който е с номер 28. Така че призовавам ви, ако проекта ви харесва и така вярвате, че може да се случи нещо по-хубаво с тези реки в София, ударете един глас. Речен площад номер 28, аз ще гласувам за този проект, защото това е една малка стъпка, а след това идват и проектите за риболова по тази река. Въпросът е вие да пробиете, защото сте повече хора, аз съм един с каквото мога лично, аз ще ви помогна. Надявам се и моите абонати също да ударят по един вод за речния площад и от тук насетне вече вие да доразвиете идеята и да доразвиете реките. Благодаря, Мишо, за тази среща. Надяваме се да се получи, вярваме, че ще се получи и знаеме, че все нещо по-добро от това, което е в момента, ще стане, ако продължаваме да действаме в тази насока, защото има как да е по-добре. Със сигурност, този път няма да ви призовавам да се абонирате за канала. Еми, отидете и гласувайте с номер 28. Къде трябва да отидат? На кой сайт? Ще ви пуснем един линк в видеото или над видеото, предполагам, че е възможно. И в описанието на видеото. Чао, това е от нас и изграждайте мечтите си. Ай!